Здравейте, приятели! Днес ще играем Clash Royale и ще ви покажем новите карти. Значи, първата нова карта е при Archer Queen, който има 1400 hit points, бие по 200 демидж, говорим за първи левел. Spawn Speed е 7 секунди и е Air Ground. Също Range е 7.5. Damage per second прави по 40. И Archer и пуска по арчери, които са първи левел. Hit Speed е 5 секунди. Тя се движи бързо. И Deploy Time 1 секунда. Другата карта, която ще коментираме, е Goblin Cannon. Това е едно голямо оръдие, което изстрелва гоблини. Hit Points е 950. Damage е 60. Това е само Ground. Deploy Time е 1 секунда и 500. Damage per second прави по 20 секунди. По 20. Hit Speed му е 3 секунди. Range му е 11.5. И Live Time 45 секунди. Следващото, което ще ви коментираме е Level 1 Teeth Spell Archer Tower. Това е нещо като Bomb Tower, само че отгоре стои една принцеса. Hit Points е 950, Damage е 50, тя е Higher Ground, Deploy Time 1 секунда, Damage per second прави по 31 и Hit Speed е 1 секунда и 6, Range 9, Range 6 и Live Time 4 секунди. Следващата карта, която ще коментираме, е Драгона. Той е епик карта. Hit Points му е голям, 2400. Arena Damage прави по 100. Air Ground той също. Range му е 4. Има 90 Damage per second. Hit Speed му е 1 секунда и 1 стотна. Speed Medium и Deploy Time 1 секунда. Добре, и последната карта, която ще коментираме, е Level 1 Elite Barbarian Hood. Той има Hit Points 1000. Spawn Speed на 18 секунди. Left Time е 1 минута. Пуска Elite Barbarian втори левел на първи левел. Когато той е на първи левел. И Deploy Time е 2 секунди. Така, сега да ви ги покажем и в игра. Добре, сега играем също тренинга. Първо да ви покажем Archer Queen. Ето го, той е един голям мускетар, който пуска арчери и бие супер бързо. Така. Другото, което ще използваме, е този спел, който е принцес. Така. Хорошо, добре. Другата карта, която ще използваме, е Goblin Cannon. Той има радиус на един X-Ball и хвърля гоблини, което е много интересно. Ето сега той пуска Dragon. Нищо, ние не играем тук за победа. Добре. Сега махме тази кола, вече не съм видял. Да пуснем един Elite Barbarian Hood. Той струва 9 еликсир и пуска по 2 елита. Така, нещо много бързо ще изгубим тук. Нищо. Другото ще го покажа в другата игра. Само свърши тая.
Добре, сега значи още не сме ви показали драгона. Ето така. Ето тук не е малко за той. О, хайде бе, той драгон кога ще дойде. Така, пускам мачко. Ето го иначе тренинга пуска драгон този момент. Той е много бавен, но също така е силен доста. Що ще ми вземе колата. Нищо. Ето това значи драгона. Ето го, той бие по доста демидж, както казах вече. Само че за много голямо щастие е много бавен. Добре, значи това беше върчало от днешния епизод. Които в Clash Royale. Чао от мен!